Битие, глава 37. А Яков живееше в Ханаанската земя, земята, в която баща му беше пришелец. Ето словото за Яковото потомство. Йосиф, когато беше момче на 17 години, пасеше овцете заедно с братята си, синовете на Вала и синовете на Зелфа, жените на баща му. И Йосиф съобщаваше на баща им за лошото им поведение. А Израил обичаше Йосифа повече от всичките си чада, защото беше син на староста му и му беше направил шарена дрежка. Но братята му, като гледаха, че баща им го обичаше повече от всичките му братя, намразиха го и не можеха да му говорят спокойно. А Йосиф видя сън и го разказа на братята си, и те го намразиха още повече. Той им рече, чуйте моля, този е сън, който видях. Ето, ние връзвахме снопи на полето, и моят сноп стана и се изправи и вашите снопи се наредиха наоколо и се поклониха на моя сноп. А братята му рекоха, ти цар ли ще станеш над нас, или господар ще ни станеш? И намразиха го още повече поради сънищата му и поради думите му. А той видя и друг сън и го разказа на братата си, казвайки: Ето, видях още един сън че слънцето и луната и едина десетте звезди ми се поклониха. Но като разказа това на баща си и на братата си, смъмра го баща му, като му каза, какъв е тоя сън, който си видял? Дали наистина аз и майката ти и братята ти ще дойдем да ти се поклоним до земята? И завидяха му братята му, а баща му запомни тия думи. А когато братята му бяха отишли да пасат стадото на баща си в Сихем, Израил рече на Йосиф, не пасат ли братата ти стадото в Сихем? Ела да те изпрати при тях. А той му рече, ето ме. И каза му, иди виж, добре ли са братата ти и стадото, и ми донеси известие. И тъй изпрати го от Хевронската долина, и той дойде в Сихем. И един човек го намери, като се луташе из полето. И човекът го попита, казвайки, «Що търсиш?» А той рече, «Търся братята си, кажи ми, моля, къде пасат стадото?» И човекът рече, заминаха от тука, защото ги чух да казват, нека идем в Дотан. И тъй, Йосиф отиде подир братата си и ги намери в Дотан. А те, като го видяха отдалеч, доде да още не беше се приближил при тях, заговориха се против него да го убият. А рекоха си един на друг, ето, иде той съновидец. Халате сега да го убием и да го хвърлим в един от тия ровове, па ще кажем, люд звяр го е изял и ще видим какво ще излезе от сънищата му. Но Ровин, като чу това, избави го от ръката им и ми рече, да не го убиваме. Рече им още рувим: не проливайте кръв, хвърлете го в той ров, който е в пустината, но ръка да не дигнете на него. Каза така, за да го избави от ръката им и да го върне на баща му. И когато дойде Йосиф при братята си, съблякоха от Йосифа дрежката му, шарената дрежка, която носиш. Тогава го взеха и го хвърлиха в рова, а ровът беше празен, нямаше вода. После като бяха седнали да ядат хляб, подигнаха очи и видяха: Ето, един керван и смайлияни идеше от Галаат с камилите си, натоварени с аромати, балсами, смирна и отиваха да ги закарат в Египет. Тогава Йода рече на братята си: Каква полза, ако убием брата си и скрием кръвта му? Елате да го продадем на Исмаиляните, да не туряме ръка на него, защото е наш брат, наша плът. И братята му го послушаха. И като минаваха мадианските търговци, извлякоха и извадиха Йосифа из рова и продадоха Йосифа на Исмаиляните за 20 сребърника, а те заведоха Йосифа в Египет. А Рувим се върна при рова и ето, Йосиф не беше в рова и раздра дрехите си. И върна се при братята си, да рече, няма детето, а аз, аз къде да седям? Тогава взеха Йосифовата дрежка, заклаха козел и като натопиха дрежката в кръвта, Изпратиха шарената дрежка да я занесат на баща им, като рекоха. Намерихме това. Познай сега дали е дрежката на сина ти или не. И той я позна и рече. Това е дрежката на сина ми. Люд звяр го изял. Е Несъмнено Йосиф е разкъсан. И Яков раздра дрехите си. Тури вретище около кръста си и оплаква сина си за дълго време. И всичките му синове и всичките му дъщери станаха за да го утешават, но той не искаше да се утеши, защото казваше, "Съжаление ще сляза при сина си в гроба. И баща му го оплакваше. А мадиамците продадоха Йосифа в Египет на Петефия, фараонов придворен, началник на телохранителите. Битие Глава 39 А Йосифа заведоха в Египет, и египтянинът Петефри, фараонов придворен, началник на телохранителите, го купи от ръката на Исмаиляните, които го доведоха там. И Господ беше с Йосифа, и той благоуспяваше и се намираше в дома на господаря си египтянина. И като видя господарят му, че Господ бе с него, и че Господ прави да успява в ръката му всичко, което вършеше, Йосиф придоби благоволение пред очите му и му служеше. И той го постави настоятел на дома си, като предаде в ръката му всичко, което имаше. И откакто го постави настоятел на дома си и на всичко, което имаше, Господ благослови дома на египтянин заради Йосифа. Господното благословение беше върху всичко, което имаше в дома и по нивите. А Петефри остави всичко, което имаше в Йосифовата ръка. И освен хляба, който ядеше, не знаеше нищо за онова, което притежаваше. А Йосиф беше строй и красив. И след време жената на Господаря му хвърли очи на Йосиф и му рече: Легни с мене. Но той отказа и рече на жената на Господаря си: Виж, Господарят ми не знае нищо за това, което е с мене в дома и предаде в моята ръка всичко, което има. В този дом няма никой по-голям от мене, нито е задържал от мене друго нещо, освен Тебе, защото си му жена. Как прочее да сторя аз това голямо зло и да се греша пред Бога? И при все, че тя говореше на Йосифа всеки ден, той не я послуша да лежи с нея, нито да бъде с нея. А един ден, като влезе Йосиф в къщи, за да върши работата си, а никой от домашните мъже не беше там в къщи, тя го хвана за дрехата и му каза, «Лепни с мене!» Но той остави дрехата си в ръката й, избяга и излезе вън. А като видя, че остави дрехата си в ръката и избяга вън, тя извика домашните си мъже и им говори, казвайки, «Вижте, доведе ни един еврейн, за да се поругае с нас. Той влезе при мене, за да ме изнасили. Но аз извиках с висок глас. А той като чу, че извиках с висок глас, остави дрехата си при мене и избяга и излезе вън. И тя задържа дрехата му при себе си, докато си дойде господарят по дома си. И според тия думи му говори, казвайки, еврейският слуга, когато ти си ми довел, влезе при мене, за да ми се помокае. Но като извиках с висок глас, той остави дрехата си при мене и избяга вън. Като чу господарят му думите, които му рече жена му, казвайки, така ми стори слугата ти, гневът му пламна. И господарят му взе Йосифа и го хвърли в крепостната тъмница, в мястото, където бяха запирани царските затворници. И той остана там, в крепостната тъмница. Господ беше с Йосифа и показваше благост към него и му даде благоволение пред очите на тъмничния началник. Той, че тъмничният началник предаде на Йосифовата ръка всичките затворници, които бяха в крепостната тъмница. И за всичко, що се вършеше там, той беше разпоредник. Тъмничният началник не нагледваше нищо от това, което бе в ръката на Йосифа, защото Господ беше с него. И Господ правеше да благоуспява всичко каквото Той вършеше. Сънищата на Йосифа А Йосиф видя сън и го разказа на братята си и те го намразиха още повече. Битие, глава 37, 5 до 11 стих, глава 39, 1 до 23 стих. Често в живота си задаваме въпроса Защо по някой път ни се случват нещастия? Изобщо се смята, че хората страдат и изплащат някои прегрешения от настоящето или от миналото и търсят причината за това. Виждаме, че животът се е изразил тъй върху Йосифа поради два съня, които той разправил на братята си. Разбира се, те изтълкували сънищата, че той е бил с тайни замисли и задни цели – и за да не им стане глава, заражда се в тях мисълта да го премахнат. И както виждате, това не са чужди хора, а собствени братя. Така те при първи удобен случай го хващат и продават на измаиляни, които пък го препродават на един египтянин. И тогава захващат изпитните за Йосифа. Бог изпитва неговия характер. Животът на човека не е нищо друго, освен изпитни, те са пробният камък, с който се изпитва характерът на човека. Най-ценното нещо в душата на човека е неговият характер, който трябва да мине през огъня. Изпитните. И само когато мине през този огън и устои на всички изпитни, само тогава може да се каже, че човек има характер ценен, устойчив, вечен. Има вечен дом, в който може да живее. Характерът. Това е човешкият дом. Ние виждаме, че върху Йосифа идват напасти една след друга. Под напасти от двата съня идват и други, за които говори глава 39, а именно, понеже той бил красив момък, жената на господаря му се влюбва в него. Тя иска да се удоволства, но той казва, не, господарят ми е дал всичко в моята ръце, освен тебе, ти си негова собственост, негово право. И аз не мога да сторя този грях пред Бога. Ние виждаме, че в душата на този млад човек царува Господ. Всяко нещо, което иска да извърши, той по-рано претегля с тази мярка, дали е право, дали е угодно на Господа или не. Той знаеше неприятностите, които можеше да проистекат от неговия отказ, да изпълни волята на една такава жена, но пак предпочете да страда, отколкото да съгреши. Подир тази изпитня, наистина той намери затвора. Но Господ и тук му помага. Ако прегледате цялата повест в тази глава, ще видите, че Бог не го оставя, а го извежда и затвора чрез тълкуване на други два съня на египетския цар. Когато минаваме през изпитни, ние не знаем при целната точка, към която Бог се стреми. Вие искате да отидете на небето, но ако някой ви запита какво разбирате по думите небе или рай, не знаете да му отговорите точно. Вие имате за небето известна идея, но тя е за вас толкова неопределена, както са били неопределени и уния два съня в ума на Йосифа. И наистина, какво отношение са могли да имат снопите, слънцето, луната по отношение на него? Но те показваха стечението течението на известни бъдещи събития, продаването му, изкушението му от жената, затварянето му в тъмница, избавянето му и въздигането му. Сега, Кое е това царство и тази жена? Египет е царството, в което ние живеем, а жената на царедвореца, която ни изкушава, е светът. Вие сте слуги, които сте продадени, като сте изпъдени от вашите братя. Намирате се в Египет и жената на този царедворец ви предлага да се удоволствате с нея. Светът ви предлага известни блага и ви изкушава. Не е зле човек да се удоволства, но има неща забранени. Когато Адам беше в рая, Господ му каза да яде всичко, само един плод му забрани. И за непослушанието му дойдоха всички страдания. И в този свят има неща забранени. И ако вие се опитате да ядете от забранения плод, непременно ще дойде страданието. Колци на хора обичат да пипнат парите на други. Потребни им са за къщи, за удоволствия, за разходки в странство. Йосиф обаче не е гледал така на въпроса. Той можеше да има благоволението на жената на царедвореца, но си помисли. Аз предпочитам да имам благоволението на Бога, отколкото благоволението на една чужда жена. Светът е жена, която не принадлежи нам. Утре, като си направи удоволствието, тя може да ви захвърли. Вашата външна красота е, от която тя се привлича към вас. Съвременното заблуждение лежи в следното нещо. Когато хората ни почитат по видимо, ние се заблуждаваме, като мислим, че това е за нашите достоинства. Имаме един певец, знаменит, прославен, но всички почитат само неговият певчески талант, неговото гърло. Развалили се неговият ларинкс и схвърлят го като дрипа. Всичкото почитание се отдава на една малка ципица на гърлото му. Също имаме един велик цигулар, всички го уважават, докато той може да движи лъка. Парализира ли се неговата ръка, никой не иска да чуе за него. Може да сте красив проповедник, но всички ще ви слушат, докато говорите сладкодумно. Когато вашият глас стане дрезгав и прегракне, ще ви кажат, не искаме проповедник без глас. Жената, докато е красива, всички я обикалят. Изчезна ли красотата и кажат, нека друга дойде на нейно място. Йосиф знаеше тази самоизмама от нещата и той реализираше само неща вътрешни неща устойчиви, вечни, които всякога може да дадат мир на човека и той да има по този начин благоволението на Бога. Ние трябва да бъдем внимателни към малките причини, които именно докарват нещастията. Ако Йосиф не бе казал саня си на братята си, това нещастие не би го сполетяло. Задава се въпроса, не би ли дошло то при други случаи? Има изпитни, които не може да се избягнат. Няма да ви разправям за тия вътрешни закони, а ще кажа, че има неща абсолютно определени от Бога. Ако речем да избегнем от малките, ще дойдат големите. За да можем да неутрализираме страданията, трябва да вземем урок от поведението на Йосифа. Ние най-малко не бива да се самозаблуждаваме, че ако днес сме добре, утрешният ден няма да измени нашия живот и да ни донесе нещастия, които никак не сме очаквали. Съдбата или провидението е определило през какви изпитни да мине човешкият живот. И тия изпитни са необходими. Защо са необходими? Ще ви дам само едно сравнение. За да минете една дълбока река, на вас е необходима лодка. За да прехвърлите океана, на вас е необходим параход. Тъй и за да се преведете от един свят в други, ви е необходим този параход, който се нарича вяра. И тия изпитни и нещастия са също необходими. Те са горивото. Това е вашият пътен билет. Всеки, който иска да измени пътя на необходимия закон, е глупав човек. Всеки, който казва, защо Господ ми даде тия страдания, който роптае, е глупав човек в пълния смисъл на думата. Всеки обаче, който каже, искам да науча техния смисъл и е благодарен на тях, той е умен човек. Забележете, когато сполетиха Йосифа нещастията, той не възропта, ги посрещна с радост в душата си и благодари Богу. Че като се издигна в двора на господаря си до положение да има всичко, не се възгордя. Като му даде господарят много по-големи блага, той не се съблазни от ония, които му предлагаше жената, понеже той си каза: Аз имам да изпълня един закон: не трябва да греша. Значи удоволствието в този смисъл е грях. Що се състои грехът? Всяко нещо, което не ражда, няма плод или зародиш в себе си, е грях. Една жена, която сводничи, блудства без да ражда, прави грях. Зачатието изкупва греха. Всяко действие, което не носи живот в себе си, е престъпно прахосване на божествената енергия. Когато някой ви кара да направите грях, той иска да прахосате своята божествена енергия. Пиете чаша вино, на следния ден ви боли глава, какво сте придобили? По-благороден да сте станали? Не. Защо да желаем и вършим неща, които не придават нищо на нашия характер? В синца трябва да се ограничим само в рамките на уния удоволствия, които са позволени, законни, естествени. Например, вземете едно момче и момиче, които играят на кончета и на кукли. Тия неща им принасят известни удоволствия, а от друга страна са и възпитателни, приготвят ги за други служби. Та и за повъзрастните има в живота известни удоволствия, които също могат да ги ползват. Обаче има и удоволствия, които всякога носят със себе си разрушение на човешките чувства, на човешките сили, на човешкото спасение. Неестественият живот, тъй наречената скрита, незаконна любов, която упражняват някои мъже и жени, действа разрушително и върху сърцето, и върху ума им. Вие обичате някого? Запитайте се, угодно ли е това Богу? Принася ли полза на този, когато обичате? Дали не развръщавате неговата душа и неговия ум? Йосиф беше млад, неопитен. Една развратена жена поискала да го осквърни, но той не се поддаде на нейното изкушение, за да опетни името си, от което, ако бе се поддал, ни помен нямаше да остане. Забележете, първо жената Ева бе турена на изпитание и не устоя, а следто и нейният мъж. Сега се туря мъжът на изпитание. Тази същата змия бе, която изкоси Ева в градината. Виж, ако вкусиш от това дърво, какви знания, каква сила ще имаш, ще станеш като Бога. Ева се поддаде и каза, за слава съм готова, мога да го сторя. Защото то беше формено изневеряване. Тази същата змия се представи и на Йосифа във формата на жена и му каза, ела с мен, но той каза, не. След това дойдоха страданията, но дойде и издигането. Мъжът и жената представят два принципа, две велики сили, разумни, които действат. Едната сила наричаме активна, другата пасивна. Едната е действаща, другата възприемчива. Два процеса в природата, които се сменят. Бог не е всякога дава, понякога взема. Той в едно отношение дава, в друго взема. От една страна океанът изпраща влага на сушата, от друга чрез ръките тази влага пак се връща в океана. В този смисъл мъжът и жената са два принципа, които работят. Единият принцип творчески, наричан мъж, Бог. Вторият пасивен, наричан жена или Господ. Той е все едно. Следователно, трябва да бъдем и в двата момента на живота верни на тия принципи. Ако светът изисква да добием блага, ще ги добием само когато устоим на този възвишен божествен принцип. Ако сте верни на него, всички мечти и желания на вашия ум и на вашето сърце може да се постигнат. Ще ги постигнете само по един начин, чрез Бога. Само той може да задоволи вашите мисли и желания. Майката отхранва детето, учителят възпитава ученика. Както детето не може без майката да се отгледа и израсне, така и ученикът не може да се научи без своя учител. Йосиф слушаше гласа на своя учител, който бе в него, на Бога, който го учеше да спазва великия закон на движението и раздвижването на живота. Всичкият наш стремеж в живота трябва да бъде насочен към това, да развием нашия характер. Как? Характерът е сглобен от мисли и чувства, от положителни сили. Живота не трябва да разбираме тъй, както го схващат някои сега. В ти ограничени рамки, както го схваща един учен, един доктор, един философ, не. Ние трябва да разбираме живота тъй, както Бог го е ограничил. Всички хора виждат нещата от части. Съвременната наука показва само едната част на нещата. Геният на един талантлив музикант обхваща само една малка част пространство. Умът на един философ също. Силата на един здрав човек е ограничена само в неговите мускули но казват някои силен по ум". Силен по ум човек може да бъде само тогава, когато неговата сила е в свръзка с всички божествени закони и когато той е в хармония с всички същества, които го заобикалят. От най-нищите до най-висшите. Тогава неговият силен, мощен характер може да направи всичко, понеже всички същества му съдействат когато сме в разраз с тия божествени закони, явява се той противоречие в нашия ум и всички несполуки, които срещаме в живота. Защо някога не сполучваме? Ние се двуумим, искаме да направим добро, без да преценяваме, че това, което вършим, не е добро. Ние мислим, че това, което тъкмим, е умно и че то ще се реализира. Въртим го насам, въртим го нататък, напред-назад, а то не става. Някога се чудим, защо не напредваме и защо нашата памет отслабва, защо е тъпа. Ние сами постоянно разбъркваме издъно дъно нашия живот. Бива да размътиш водата, когато ловиш риба, но да я размътваш постоянно и когато си изловил всичката риба, не бива. Често жената се разгневява на мъжа и му мъти водата. Какво искаш, рокля? Хайде, нати рокля, каже мъжът. Обистри се езерото. Утре жената пак иска да хване риба. Пак размътва водата. Сега вече иска куприне на рокля, часовник да отиде на разходка. Хайде на! И отговаря мъжът. Но този мъж един ден пропада. Няма пари и какво прави? Взема, че избягва. Значи езерото пресъхва и изгубва рибата си и дори и водата си. Какво тогава жената ще мъти? Да мътим постоянно живота, да смущаваме себе си, това не значи да разбираме живота. Ще мътим, ще мътим, най-после ще умрем. Дали сте помислили какво нещо е смъртта? Нарисуване е в картините. Човек състоящ се от кости и с коса в ръка. Проверили ли сте дали е така? Не, майка ми и баба ми са ми разказвали, че е така. Може би то и да е вярно, но разбрали ли сте смисъла на тия кости? Защо смъртта е представена като човек без мускули? трябва да бъдете чисти, като костите, които са бели. Значи трябва да бъдете добродетелни. Всяко нещо, което не е чисто, ще бъде изхвърлено. Само добродетелта няма да бъде закачана. имате следователно една емблема, за да не бъдете засягани. Престъпите ли Божия закон, всякога ще бъдете закачани. Страх от наказания човек трябва да има преди, а не след съгрешаването. Лъчът не спасява човека. Спасението седи в организирането на нашия ум, на нашето сърце и на нашето тяло. Това е нашата задача на земята. И за това нещо ние имаме един отличен пример в Стария Завет. най великия характер в лицето на Йосифа. И когато четем тези глави от битието, трябва да изучим добре характера на Йосифа. Да не мислим, че той е бил глупав. Той е бил много умен. И затова, както виждате, баща му го е обичал. Обичта всякога се дължи на мъдростта. Но Йосиф е имал същевременно и благородно сърце. Баща му е съзнавал това, но братята му са мислили, че баща му го обича заради някои външни качества. И са го продали. Но при каквито и условия да го туреха, характерът му щеше ще пак да го издигне, както и го издигна. Поради неговите ценни качества, господарят му го поставя на високо място. Друга една изпитня го туря в затвора, но и там се издига, и най-после Господ го извежда от затвора, дето той прекарва. Чели ли сте колко? Две години определеното за изпитание време. А кой е вашият затвор? Вашето сегашно тяло. Трябва един ден да излезете из този затвор, мръсен, нехигиеничен. До сега вие сте взимали причастие, но не знаете каква емблема представя от себе си виното. Хлебарят трябваше да бъде посечен, а виночерпецът, възстановен на своята служба, единият принцип живота активния, всякога трябва да се жертва. А виното трябва да влезе да разхлади живота. Той има голяма сила, но понеже съвременните хора не са приготвени предварително, се възбуждат от него. Те нямат такъв организъм за да го използват. Когато виното влезе в шешето и почне да ферментира, шешето се пуква. Но да се върнем към характера на Йосифа. Виждаме, че в него е имало трезвен, разсъдлив ум, който схванал какви са основните закони на живота. Той е имал благородно сърце и не е искал по никой начин да изневери на обещанието, което е дал на Бога. Аз съм дал честна дума на господаря си, а тъй също и на Господа, да му служа вярно и не мога да му изневеря. Следователно, той не е бил такъв момък, който да върви по течението на лошите наклонности и желания. Във всички случаи той се е водил от благородни пориви и е имал сърце и ум уравновесени. За да може Господ да живее в нас, трябва нашият ум и нашето сърце да се намират в съгласие, да са уравновесени. Породили се между тях разногласие, Господ не живее в нас. И има места, които прекарват в анархия, както сега е в Сърбия и в целия свят. Понеже умът и сърцето на хората не са в съгласие, защото всички искат да вземат повече, а никой не дава. Всеки има за цел да ограби ближния си, и поради това винаги има сблъскване между тях. То е общ закон, както между малките, тъй и между големите същества. Мнозина искат да живеят. Някои са още при бащите си и разправят какви сънища са видели. Други са във втора категория продадени от братята си в Египет, в двора на този висок царедворец, дето са изложени на изкушенията на неговата жена. Трети са в затвор. Най-доброто положение е да излезете пред фараона. Но за да излезете пред фараона, трябва да минете през три етапа. То са три училища, три курса. Първият при бащата, вторият при тази жена, която го изпитва, доколко е целомъдрен. И Йосиф даде много добър изпит. Остави дрехата си, избяга чист. Какво значи да оставиш дрехата си? То значи да оставиш на металото на душата си, плътта. Светът ти казва като унази жена, ела с мене, аз съм много хубава, иначе ще влезеш в затвора. Изпитвате дали ще си изкушиш или ще следваш Божия закон, а трябва да се лишиш от всички блага, които те съблазняват, да победиш изкушенията и да следваш Божия закон. Вярвайте в Бога, имайте вяра в Него и вас непременно ви очаква велико бъдеще, като Йосифа. Върху това не може да има две мнения. Аз ви показвам тук, как един младеж, който върви по пътя, който му посочва Бог, се издига от положението на един обикновен овчар до най-високото положение в Египет. Не е с кражби, лъжи и убийства, а с самоотречение, предстраданията и спазене на Божия закон. Следователно, мъдростта и знанието, които можете да имате във вашия ум, добротата, която можете да имате във вашето сърце, само те могат да ви помогнат. Никога не се лъжете от външни неща, които може да примамят вашите очи, каквито и да бъдат те, черни или руси. За да бъдат вашите ръце или вашето лице такива или други, това зависи от вашето сърце. Каквито ви са умът и сърцето, такава къща ще си създадете такива прозорци ще имате на нея. Всякога може човек чрез своя ум и своето сърце да измени външното свое обществено положение. От сиромах да стане богат, но ще го измени само когато спазва божествените закони. Ако пристъпим да разгледаме втората част от характера на Йосиф, когато братята се явили при него, ще видим, че той не си е отмъстил, а е плакал заедно с тях и изливал всичката своя любов към тях. Следователно, ако в нашия живот някой ни е направил пакост, не бива да му отмерваме със същата мяра. Да мислиш зло, да си отмъстяваш, да удумваш. Това не е характер. Характер е да прощаваш. Само така може да се издигнеш до степен на благородство. И този пример ние виждаме в Христа. Когато беше на кръста и го подиграваха, той рече Прости им, Господи. Ще дойде време и ще ви попитат – Простили ли сте на тези, които ви оскърбиха, които ви продадоха? Един баща казва на своя син, ти няма да останеш човек. Синът отива в странство да се учи, връща се, издига се в обществото, става управител и първата му работа била тая. Праща няколко души, стражари. Задигат баща му, докарват го при него и синът го запитва. Е, какво мислиш? Няма ли да стана човек? Баща му тогава казал. Това, което направи, умно ли беше? Така ли трябваше да ме докараш тука, да ме плашиш? Ти си неразумен човек, който не знае какво прави. Ти трябваше да ми пратиш каляска да ме доведе. Този е начинът, който употребяваме и ние. Искаме да плашим хората. Да ми даде Господ сила, аз знае как да управлявам. Ще беся! Хиляди години хората все този метод държат. Всички се бият и всяка къща плаче. А колко се е подобрил светът? Ни най-малко. Само любовта е, която може да внесе благородни елементи в човешката душа. И наказанието ползва до толкова, доколкото е наложено от любов да се изкоренят лошите неща. Но онзи, който чрез своята операция реже здраво месо, не е умен хирург, а глупав. Следователно, когато дойдете в живота, ето какво трябва да правите. Да съблюдавате основния закон между вашия ум и вашето сърце да има равновесие. Мнозина се съмняват дали има Бог. Някой от вас ще кажат, вярваме, че има. Но ако ви поставяха на мястото на Йосиф, щяхте да кажете, ако имаше Бог, нямаше да ме тури в затвора, да ме вземе от баща ми, от майка ми, братата ми да ме продадат. Той Бог ли Не вярвам. Трябва да приемете всички страдания от Божия ръка и когато дойдат, трябва да се радвате. Страданията са уния камъни, с които ще издигнете стъпалата на вашата къща. Те ще образуват вашия характер. Те са съединителната нишка между човека и Бога. Само чрез тях може да се мине от един свят в друг по-добър. И по-добро нещо от страданията за вашето издигане няма в този свят. Действително, на вас са противни страданията, но всъщност те са най-големите благословения. Когато една душа е страдала дълго време, страданията ще дадат своя плод и тя ще почне да се радва. Ако корените на дърветата не измукваха соковете, щяхме ли да се ползваме от сладки плодове? Ако майката не страдаше, ако не носеше в отробата си, би ли имала детенце да му се радва? Ако бащата не направи самоотречение на своя индивидуален живот, би ли се радвал? Учител, който не полага усилия, може ли да има ученици да го уважават? Кой като е лежал на гърба си е бил занесен на небето и поставен там на високо положение? От единия до другия край на света, животът е сглобен само от страдания. Те са като дялания на скулптура, който създава чрез тях една статуя. Когато научим дълбокия смисъл на страданията, ще разберем, че това е процес, който изработва нашия характер. И когато ударим с чук, последните удари са до на нашия характер. Тогава ще престанат мъченията и ще излезе великата статуя на нашия живот. Ние се готвим да отидем на небето. Какво ще занесем там? Своя характер. То е нашето богатство. Вие обичате да сте мъж или жена красиви, стройни, с благородни обноски. Но като влезете в света, какво ще кажат хората, ако не сте благородни по характер? Ще кажат ли, че във вашето лице виждат човек с добродетели? Когато човек няма красива външност, а има здрав ум и добро сърце, хората викат: Ето човек с характер. И това е най-добрата похвала, която може да ни отдаде светът. Ако имаме такъв ум и такова сърце, светът ще се нуждае от нас. В Египет през времето на фараона имаше много знатни египтяни. Защо фараонът не тури тях на първо място, а тури един чужденец? За неговите хубави чертили? Не за Неговия ум и за Неговата доброта. Ако сме като Него, светът ще ни отреди същото място. Ако сме глупави, и светът ще ни изхвърли. Сегашните хора се осланят тъкмо на противното. Казват, човек не трябва да бъде добродетелен, защото добродетелта била глупост. Не разбират какво казват. Външните, чужди неща и на велик ден се вземат. Характерът обаче вечно ще остане у нас. Той е именно ценното. Днес вие се намирате в същите изпитни. Вие сте разтревожени, както египтяните, през времето, когато Йосиф е живял. Не знаете какво може да се случи утрешния ден. Съдбата, бъдещето не е във вашите ръце. Какъв образ ще вземат събитията, не можете да предвидите. Но съдбата би била във ваши ръце, ако имате вяра и упование на Бога така, както Йосиф ги е имал. Тогава вие непременно ще измените вашата съдба, дето и да сте, в каквото положение и да ви поставят. Като маслото, вие ще излезете над водата. Първото нещо за това е да не се боите и безпокоите. Трябва да имате смелост и решителност, да не сте страхливи. Страхът трябва да отстъпи място на благоразумието. Трябва да се колебаете само когато не сте решили известен въпрос, дали е прав или не. Но когато сте го решили и смятате, че е прав, непременно трябва да го обявите и да го отстоявате. Йосиф тури въпроса пред жената Ребром. С тебе това не мога да направя. Лошите последици наистина дойдоха. Хванаха го и го туриха в затвора, но Бог беше с него. При съграждане на характера е необходимо търпение. То е основата на нещата. И ние виждаме в характера на Йосифа именно голямо търпение. Той никак не се е тревожил в затвора. Работил, учил, готов да претърпи всичко. Търпението е една черта в характера, с която човек не се ражда, но която се придобива с усилия. Всички страдания в света имат за цел само да сформират у нас търпението, да се научим да търпим, да бъдем хладнокръвни, да гледаме с вяра на бъдещето и каквито незгоди и разочарования да имаме, никога да не се обесърчаваме. Момата може да каже, моите мечти са да се омъжа според мой идеал, а като се омъжи казва, моят живот спира. Не, тя е в началото на живота. Някои казват, изгубих си парите. Що от това? Ти си в началото на своя живот. Нищо не си изгубил. Изгубих си здравето. Ти си в началото на своя живот. Друго здраве ще добиеш. В каквото положение и да бъдем поставени. Ние трябва да търпим и да се оповаваме на Бога до последна минута. Тази вяра трябва да бъде дълбока във всичките ни работи. Някои искат да имат добро общество, да са заобиколени с добри хора. Йосиф като чужденец живееше между чужди хора, но той се умя със своето сърце и със своя ум да направи от тези хора добри приятели. Ама казват някои, хората са грешни. От тия грешници именно си създайте приятели. В тях има благородни души. Съвременният християнин казва, той не е вярващ, той е още зелен. Ами, че докато не бъде зелен, може ли да озрее? Нещата, които изникват от земята, първо са зелени, не озряват веднага. Зеленината е процес, чрез който се измукват соковете и когато се наберат, почва зреенето. Ама обиждаме, че съм бил зелен. Много добре, че си зелен. Той не те обижда. Ако си благороден човек с труд, един ден ще озрееш. Който не е зелен, не може да озрее. Ако не е зелен, ще бъде сух. А в сухото няма процес на развитие. Ако сте зелени, аз ви се радвам. То е благородна черта да бъдете зелени. Когато озреете, ще станете жълти като злато. Всички обичат парите, озряването. Има някои хора, които не са озрели. Парите знаете ли какво са? Да сте озрели. Животът се състои в постепенно развитие на зеленината до озряването. Този постепенен процес се нарича в науката еволюция, развитие. Той е необходим, но когато всички хора завършат процеса на развитието и придобият всички знания и всичката доброта на своето сърце, когато придобият всички тия сокове, Господ ще изпрати Своята благодат и плодовете у вас ще озреят. Тогава ще се яви Господ. Когато сте още зелени, Той отдалеч гледа на вас. Когато озреете, непременно ще дойде и ще откъсне вашите зрели плодове, защото те са потребни Нему. Когато почнете да разбирате, да отделяте съществените работи от несъществените, преходните, от трайните, когато вашият характер се изработи и заякне, когато тия плодове по дърветата на вашата градина почнат да озряват, тогава вие ще бъдете извадени из затвора и представени пред господаря на този свят, да си кажете тълкуването за двата съня на живота и ще изнесете истината не като затворници, а като свободни. Тогава истината ще ви бъде венец на главата, а снопите на нивата ще ви се поклонят, и Слънцето, и Луната, и Единадесети звезди на небето ще ви поздравят. И ще разберете тогава дълбокия смисъл на земния живот. Тогава Господ ще се яви и ще се въдвори Царството Божие на земята.